Здравейте, приятели! Аз съм Любо, а вие гледате новото ми видео за играта Clash Royale, където днес ще ви представя как аз и моят клан водим нашите клан войни. Много отдавна исках да направя това видео, но първо нека да ви поканя официално всички в моят клан Трушачите. Виждате как се пише, няма друг такъв, така че просто го потърсете на кирилица и веднага ще ви излезе. Днес ще ви покажа как аз ще изиграя моите първи две битки в Collection Day. Знаете, там имате три битки, в които да си набавяте вашите карти, а след това, заедно с клана, ще ви покажем и ние как измисляме кои декове да използваме. Ще бъде доста забавен епизод. Виждате, междувременно че имам и доста купи на акаунта, така че може да очаквате скоро още готини видеа. А сега, нека да видим кои два молда да изберем, с които ще направим нашите първи две битки. Третата ще оставя, за да можем да направим и War Day. Така, вече влизаме в първата битка. Тя ще бъде от Classical Deck Mode. Знаете, тук играете с най-популярните декове в играта, които наистина са доста добри. И какво ни се пада на нас? Това е Голем Beatdown, което е много добър дек. Аз изключително харесвам Голема и виждате, че имаме помпичка в стартовата ръка, така че винаги това трябва да правите и вие. Когато имате Елексир Колектор за начало, го слагайте. Между другото да ви кажа, с Голем дековете можете да вземете доста демидж на някоя от кулите си, понеже вие помнете, имате този 8 Елексир Голем, който наистина може само с един, както се казва, невероятен, чудовищен пуш да спечелите играта. И виждате как нашата кула вече загуби половината си живот. Само че, какво правим ние? Пускаме Nightwitch зад кулата и след това слагаме и Голема. Виждате обаче, имаме един готов Lightning и това е просто опонента ви, който, както виждате тук, играе Хока 2.6. Знаете, това е един много бърз хок дек, който има мускитарка в него, кенън и така нататък. Просто виждате, че той нямаше как да се защити, понеже той използва доста елексир на първата си атака. След това ние, когато поехме доста деймидж, успяхме да направим нашата голяма атака. Точно за това ви и говоря. Можете с Голем дековете даже да губите кулите си, не е такъв проблем. Важното е после да се възстановите и да направите един хубав пуш с Голема, който евентуално да вземе кулата. Също нека да ви дам и сега няколко съвета. Когато искате да направите този голям пуш, не започвайте с Голема зад King Tower, понеже по този начин вие ще имате само две елексира за защита. По-добре започнете с Lumberjack или с Nightwitch или някоя по-евтина карта, която и без това иначе ще пуснете зад Голема. Както виждате, аз така направих в нашата първа атака. Тръгнахме с Nightwitch отзад и след това Голема е на моста. Получава се същият ефект, само че ако той реши веднага, когато вие сте пуснали Nightwitch отзад, зад кулата, реши веднага той да ви атакува, вие все още имате 6 елексир и по този начин ще можете да се защитите. Просто това е идеята. Винаги да можете да се защитите и когато ви се отдаде възможността да пуснете Голема на моста, наистина тази атака става убийствена. Също вижте и какво правя аз с помпата. Аз разконцентрирам нашия опонент, който се казва Dark Zero. Той, виждате, опитва се винаги фаербола му да отиде към помпата. Да, де, но той има още една кула за бутане, а помпата ни дава много предимство. 10 секунди, няма какво да се случи. Просто виждате, пускаме всичко в защита. Ето тук, един зап на King Tower и тук фаербол обаче. Трябва да бъдете внимателни. Фаербола може би, но не съм сигурен, щеше да ни бутне кулата или пък да остави на доста малко здраве, но както и да е, видяхте защита и един монстър пуш, както се казва. Тук получаваме сега да видим какво от Чеса ще излезе, разбира се. 257 стрели, 27 тумбстоуна, 30 гоблин хъта, 5 голема. Както видяхте, Голема беше най-добрата карта в този матч и един Electro Wizard имаме и легендарна за клана. Така че доста добре изглеждат картите в момента. Може би ще играем Голем дек, така ми се струва. След малко във видеото ще видим точно какво, а сега е време за втората битка. Този път за разнообразие ще пуснем 1-2 срещу 2 и на гости ни е Надко. Шаутаут към Надко, надявам се да гледа това видео.
Наистина това е един от най-добрите играчи от нашия клан и се радвам, че се съгласи да играем. Хубаво, че беше и той онлайн, понеже иначе щяхме да играем още някоя едно срещу едно битка. Важното е сега да видим как ще се получи ето тази и нека да ви разкажа кой с какъв дек ще играе. Аз ще използвам моят любим дек за пуш. Знаете, това е пеката и трите мускитарки. Особено от миналия епизод, където мускитарките станаха на 10-то ниво, са наистина много силни. Гледайте го горе в дясно, ако искате. А сега да ви разкажа и за дека на Натко. Той играе балон дек, това е неговият любим дек, в който обаче има мускитарка, мини пека, има даже принц, скелетон арми, имаме и фаербол, така че доста интересна комбинация, но аз наистина виждам, че той се справя доста добре. Между другото, на Натко картите са му една идея по-високи от моите, всички негови карти са едно ниво под макс левела, освен епик картите, те са на 6-ти левел, аз имам само една епик карта на 6-то ниво и това, разбира се, е пеката. Така че и двамата имаме доста добри нива на карти, но все пак да видим как ще справим с ето тези два хокрайдера, които идват. Виждате, че губим доста рано в битката и нашата първа кула, така че ето сега е момента. Виждате, три мускитарки имаме, по по-необичайен начин, разбира се, разположени. Двете бяха пуснати от мен и, разбира се, още една от Натко. Тук един доста лош гоблин генг от моя страна, но започваме малко по малко да се опитваме да прокарваме този балон някъде напред, понеже битката наистина не изглежда много добре. Тук виждате, постоянно има хок след хок след хок. Видимо и двамата играят хок райдер, само че, разбира се, и аз играя хок, така че имаме 3 хок райдер дека с един балон. Виждате, ето това е момента, в който много добре се получава. Забележете, ние атакуваме и двата лейна и тази мини пека. Мини пека, 10-ти левел, направи 2 удара и това беше фатално за нашите опоненти, защото кулата им пада до 500. Аз знам, че това са просто 2 хокрайдер удара или в този случай се получи 1 хокрайдер и, разбира се, електролизарда. Така че някак си случайно се получи, че ние отиваме вече в лидерство на матча. Обаче, вижте нещо колко интересно се е получило. Нашите опоненти пък са руснаци. Виждате, Любов и Слава им се казва клана. Но ние пък сме българи, така че това беше битката на славяните. Както и да е, забелязвате също, че успях тук един много хубав лог да прокарам. И ние се сетихме с Натко, че битката не е загубена. Имаме още за какво да се бием и някак си наистина имаме само още 1000 хитпоинт, които да свалим от нашите опоненти. Аз тръгвам с Лъмбърджак и малко гоблин генг, обаче тук Лъмбърджака направи 2 удара, а всеки удар на Лъмбърджака е по 200, хокрайдер на кулата и това, хора, е края на играта. Видяхте как успяхме много на късмет да спечелим, понеже унази мини пека наистина и даваме наградата за най-добър играч, направи 2 удара и заради тях спечелихме. Нека да си отворим честа и да видим какво ще имаме. Така, Скелетон Барел, Миниан Хорд, Инферно Тауър, Гоблин Хът и Епик картите ще бъдат Лайтинг. Между другото, сега ще апгрейд на Лайтинга, за да можем да го използваме, а да видим и какъв дек ще изберем за War Day битките. Ето ни, хора, и на вторият етап от един клан лор. Днес трябва да си направим един хубав дек, с който да победим. Имаме всичко на цяло, общо 12 карти, така че първо да видим коя ще ни бъде и win condition-а. Виждаме този голем, заради това винаги ще го използваме. Той наистина изглежда като карта, която може да ни спечели играта. След това виждаме и един принц. Той също ще бъде доста добра подкрепа. Даде, обаче какво остава за въздуха? Ами за въздуха са всички тези карти, които видяхте. Електролизард, Миниан Хорд, Принцеса и Стрели. Имаме и един доста по-голям спел, който е Лайтинга. Така че дека не изглежда лош, но сега нека да апгрейднем някои карти, които не са на толкова голямо ниво. Например, Лайтинга ми е само втори левел. Те се наложи да го поапгрейднем, да стане поне на турнаментско ниво, така че да имаме левел 4 Lighting. Това е важно наистина, понеже в един War Day наистина картите и особено техните нива
могат много добре да ви послушат. И нека сега, понеже имаме доста пари, да апгрейднем и Skeleton Barrel. Сега, да си призная, Skeleton Barrel е в този дек просто като сайкъл карта, понеже виждате, той е наистина доста скъп, 4,6. Разбира се, можех да сложа и нещо друго, но мисля, че така дека ще бъде доста добре. Да видим как ще се представи. А между другото, виждате, вече сме на първо място тук, защото Чочко, нашият лидер, за което му благодаря, вече си спечели битката. Така че, хора, нека ние да се впускаме, за да видим какво ще можем да направим. Това е дека, проверяваме още веднъж и сега започваме битката. Пожелайте ми успех и разбира се, дайте един палец нагоре, за да видим как ще се представим. И вече виждате нашият опонент, който се казва 555 или 555, както искате му казвайте. Забележете също, той има руското знаме като бадж на клана, както и клана всъщност се казва на руски, така че поздрави за Русия, ако има гледащи на този клип от Русия. Поздрави за всички, сега нека да се концентрираме на битката. Тук ще използваме един лайтинг, опа, видяхте ли какво направи той? Пусна и една мини пека в последният момент. Аз реших да използвам лайтинга, понеже видях, че фурнанса му е само 5 левел, така че ще можем да го убием с нашия 4 левел лайтинг. Видяхте и Найтвича, само че в последният момент той реши да направи, може би, най-голямата грешка в живота си и да пусне и тази мини пека. Между другото, май мини пеката беше първи левел, така че изглежда ми, че матча може и да се окаже по-лесно, отколкото си мислех. Но нищо няма да казваме предварително. Виждате, че той има и бейби дракон, който пък му е 5 левел, така че момчето явно сериозно се играе. Тук тръгва с едни барбериани, един лок, който да, ще посвърши работа, но все пак успяхме да спрем атаката му. Миниан Хорда тук ще бъде полезен, понеже той все още не е стигнал фърнанса, така че няма да може да ми убие миньоните веднага. Имаме един Найтвич, което ми подсказва, че може би той играе голем дек, заради това аз пускам моя си принц. Той ще свърши много добра работа и смятам да бъдем агресивни, хора. Той изхъби и мини пеката, която ще да му помогне срещу голема. И голем, и принц тръгват напред. О, това е фърнанс, обаче той няма да ни спре. Ето виждате колко добре се получава. Имам и една агресивна принцеса на моста. И това е кула. Той просто няма как се защити. Виждате какво направи. Изпусна голема ми до кулата му. И разбира се, това ще го накара да загуби едната от кулите си. Само че аз няма да се спра и малко ще изчакам. След това тръгваме за 3 краун победа. Поне знаете, в Clan War са ви много важни и купите, освен победите. Заради това ние тръгваме с всичко, което имаме. О, и принца се чарджина, много добре се получава. Лошо е обаче, тази мини пека ще свърши работа. И за жалост кулата остава на 1227. Така че тръгваме с още един голем, а не. Обаче няма да може да тръгнем с голем. И за жалост не знам дали ще ни стигне времето за един 3 краун. Тук отново имаме Найтвич, който ще бъде спрян от този лайтинг. Само да знаете, лайтинга по принцип, когато има много единици, той цели само тези с най-много здраве по принцип. Тези, които имат най-много хелта зададен по играта. И да видим принца на кулата 400. Не! За жалост няма да можем да направим 3 крауна. 406, само толкова остана. Един лайтинг и едни стрели, мисля, че щяха да бъдат достатъчни. Малко е жалко, но все пак това е солидна победа за Любен от рушачите. И хора, повеждаме с 2 от 2 в този клан лор. Виждате, ето го, виктори. И също прибавяме и 600 парички към нашият общ бюджет, да го наречем в играта. За жалост сме и на втора позиция, защото аз взех само една коронка. Ако бях взел 3-те, щяхме да сме на първо място, но нека да ви се похваля. Вижте моят профил, в него имам цели 29 лор дей победи. Е, вече се станат 30 и аз съм много щастлив. Тук виждате, имаш един турнир, в който аз се включих, и да ви кажа какво беше това. Когато аз реша да изпробвам някой дек за Clan War, понеже доста се концентрирам на тях, винаги пускам някой турнир, просто безплатен турнир, в който да направя една-две битки. И виждате, там останах 22-о място, като направих само една битка и тя беше победа, както виждате.
така че този дек се получи доста добре. Тук за жалост виждате също, че и нашият опонент е бил 9-та арена, така че това беше една доста неравностойна битка. Както виждате, в момента имам 4200 плюс купи, така че 22-ро място в този турнир с дека, една World Day победа, въобще не е лош резултат. Наистина мисля, че се справихме доста добре. За жалост, не ви показах и как можем да направим 3 краун, но това се получи, защото просто не ни стигна времето. Ако имахме още малко време, щяхме да успеем. Между другото, ако искате и вие да се справяте добре целият ви клан в Clan War, ви препоръчвам ето по този начин постоянно. Аз това го правя на всяка една война. Постоянно наистина пускам декове и битки, реплей, как може да се играе с тях, за да може да си имаме обратна връзка. Но сега, хора, е време да завършим клипа и да видим на кое място ще се класираме. И хора, току-що завърши войната, нека набързо да отворим този Silver Chest и сега моментът на истината, тушачите са на трето място, така че бронз, виждате, губим 10 купи, но сме направили 5 победи, така че се сумират нещата и общо като цяло губим само 5 купи. Трето място, както знаете, е посредата, така че не е толкова лошо. Все пак можеше и да сме малко по-добре. Ще ви покажа след малко, че и някой не си направиха атаките, но това не е толкова важно. Ние направихме каквото можахме. Веднага пускам аз и следващата война. Аз винаги ги пускам войните. Но сега вече наистина е време да приключим днешният епизод. Надявам се той да ви хареса. Показах ви как играем ние един Clan War. Ето го тук виждате в миналите войни. Бяхме на трето място, така че аз съм доволен, не е последно. За жалост, както ви споделих, и някой не си направиха атаките, заради което може да бъдат кикнати, но със сигурност, хора, ако вие влезете в нашия клан и играете, ще бъдете промоутвани и разбира се, играта ще си продължава така хубаво. Тук започнахме вече и следващата война. Така че нещата си вървят както трябва, а вие не забравяйте да оставите палец нагоре на това видео, ако се забавлявахте колкото мен, да пишете в коментарите искате ли подобни такива клипове и да се абонирате, понеже виждате колко сме близо до Challenger 3. Трябват ни само 2 победи, така че в следващия клип на Clash Royale точно това ще правим, ще пушваме още малко ладър. Приятели, благодаря ви за гледането и разбира се, до нови срещи!